Комисията за защита от дискриминация, органът, който следи да няма дискриминационни политики и действия по отношение на редица хора и общности по различни признаци, расови, етнически, полови, сексуални. Каква част от жалбите, които получавате, касаят сексуална дискриминация? Регистрираните оплаквания на основата на сексуална ориентация в Комисията за защита от дискриминация касаят свободата на мирни събрания, митинги, медийни публикации, статии, насочени срещу различното сексуално ориентирани лица с унижаващо човешкото достоинство, съдържание или дискриминация на лицето с различна сексуална ориентация на работното место. В принцип, лицата с различна сексуална ориентация също са обект на дискриминация на работното место. Например, незаконно е работодател да се отнася по-неблагоприятно към служител, отколкото към останалите поради сексуалната му ориентация. Друг пример за дискриминация би бил отказът такъв човек да бъде нает или уволнен поради различната сексуална ориентация. Също така и незаконно работодатели с привидно неутрални правила, политики и подзаконови нормативни актове, практики да поставят в неблагоприятна ситуация или позиция някого заради различната му сексуална ориентация. Според закона това е непряка дискриминация. Дискриминацията на работното место поради различната сексуалност може да включва отричане на професионалните възможности за развитие или повишаване, квалификация, преквалификация, уволнение, тормоз на работното место. Това е противозаконно съгласно закона за защита от дискриминация. По принцип, броят на образуваните преписки по признак сексуална ориентация в Комисията за защита от дискриминация от нейното създаване е 74 на брой до настоящият момент. Сексуалната ориентация е признак съгласно закона за защита от дискриминация. Като цяло, сексуалната ориентация може да се определи като способността на всеки човек на дълбоко емоционално, психическо и сексуално привличане към интимни отношения с лица от различен пол или от същия пол или от повече от един пол. Въпреки разпоредбата на член 14 от Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи, сексуалната ориентация не се посочва изрично като признак или предмет на защита в редица решения, но Европейският съд по правата на човека е подчертал категорично, че сексуалната ориентация е включена наред с другите основания като предмет на защита съгласно член 14 от конвенцията. И в тази връзка нашият закон за защита от дискриминация също включва сексуалната ориентация като един от 19-те признака, които са заложени в закона. А в останалите законодателни текстове защитени ли са хората от с нетрадиционна сексуалност и налагат ли се според вас промени в националното законодателство? По принцип всички закони, които са приети в България, имат такива текстове за дискриминация, да не се дискриминират хората на никаква основа, съгласно член 4 от закона за защита от дискриминация. Разбира се, това включва и сексуалната ориентация като признак. Абсолютно е забранено хората с различна сексуална ориентация да бъдат дискриминирани на основата на признака, който е заложен в закона. Така че законодателството отговаря на европейските нормативни актове и никой няма право да дискриминира лицата, които са с различна сексуална ориентация в Република България, още повече в особено на пазара на труда, тогава, когато хората искат да работят и да се квалифицират и така нататък. Затворена страница ли е за българите диалогът за Истанбулската конвенция, която освен права на жените можеше да послужи като инструмент за защита на хората от сексуалните малцинства, след решението на Конституционния съд, че текстовете на конвенцията са противоконституционни за България? Има ли път за повторното обсъждане на конвенцията? Лично моето мнение, изразявам го като заместник-председател на Комисията за защита от дискриминация, че тази страница за нас е затворена, тъй като има решение на Конституционния съд. И в тази връзка Конституционният съд е казал, че тази конвенция не отговаря на конституционните текстове, които са заложени в основният ни закон. Така че няма смисъл да коментираме Истанбулската конвенция, предположение, че съдът е казал, това са противоконституционни текстове. Не са редки случаите, когато хора от сексуалните малцинства стават обект на агресия от страна на други групи или пък индивиди. Има ли такъв тип жалби към Комисията за защита от дискриминация? В много случаи хората попадат освен в признака сексуална ориентация и сексуален тормоз, например.
тормоз, сексуален тормоз на работното место в Комисията за защита от дискриминация. Има, например, от създаването ми до сега 31 на брой такива преписки за сексуален тормоз. Разбира се, това е съвсем разбираемо, че случаите с сексуалния тормоз са деликатни и затова жалбите в Комисията с подобни оплаквания не са много през годините. Тези случаи, освен всичко друго, са и трудно доказуеми. Търсиме свидетелски показания, разбира се, някой, който да е видял, да е чул. Много често подобни интервенции се връщат без свидетели. Рядко извършителите са агресивни пред други хора, макар и това да не е толкова изключено. А има ли по-често съвпадение на случаите, в които се касаят за хора с нетрадиционна сексуалност и такъв тип проявено насилие? Било то на работното място или в дома от сексуален характер? Различни са сексуалният тормоз и различен от сексуалната ориентация, разбира се. Сексуалният тормоз по-скоро най-много се среща на пазара на труда, на работното место, например. Имаме такива преписки в комисията, които са образувани от жалбоподателите, докато сексуалната ориентация, това е много лично, емоционално, психическо привличане към интимно отношение с лица от различен или еднакъв пол.